Едно кремче, 3 начина да се поглезиш сутрин. Първата рецепта е за здравословни палачинки с шококрема на нутел без захар. Ще ти трябват също така и едно яйце, 100 грама овесено брашно, ядково мляко и малко бак пулвер. Миксираме всичко и оформяме палачинките. След като са готови за още повече сладост, добавяме отново протеиновото кремче на нутел. Рецепта номер 2 е за протеинови шоколадови кокосови бомбонки. Ще ти трябва протеиновия крем на нутел, разбира се, протеин на прах и кокосови стърготини. Миксираме в една купа и оформяме бомбонките. Прибираме в хладилника и ги хапваме без огризения. Последната рецепта се приготвя от предната вечер, а за нея ще ти трябва протеиново кремче на нутел без захар, чия, ядково мляко и плодове по избор. Хубаво разбъркваме и оставяме чията да набъбне през нощта. Сутринта украсяваме с плодовете и се наслаждаваме. Рецептите са подходящи за всеки на всякаква възраст. Включително и деца, хора активно спортуващи, диабетици, хора с глутенова или лактозна непоносимост или просто за всеки, който обича да започва деня си с нещо сладичко, но без захар. Можеш да поръчаш протеиновите кремчета на Nutelo онлайн на nutelo.net с код за 10% отстъпка VAL10.